Динамика в филма. Няма никаква динамика. Много е статичен. Никаква динамика. Това е само за познаване с героите. Да. Детско поле. Вие аз се поръчах. Дай ли? Значи ми ме... Ма не ми трябва. И сега като се напръскаме вътрешно. Те не искат да живеят опасно. Ясно е, че ще поръчаме още една, докато ги чакаме. Не става. Ние така. И сега, и прекалената припряност също не е хубаво. Първи довол. Да, ставаме съм хора. Айде, водете. Ето ги, първите планинари тръгват. Какъв ракурс го хвана само. Как един след друг прескачат реката. И като се направи, че сега е пълноводно. Хубав насечен терен, живописни снимки, динамика. И аз си мисля с коята да... Скачаш от бучка на бучка. Буклук! Хайде. Буклук! Чай да си изкарам книгата от страницата, бе. Рибак с чаша. Подкова. Намерена. Пожелавам. Дай. И пак се появи. Видя към я замириса, че на слава. Много са яки. Ето вътре. Вътре и там мъртви. И как го каза, сякаш че грифон си видя. Че е яко това. Да. Ох, аз тук ще се почина. Кажеш, че... Да. Вече всички нас снима, дето как се прямо. Моя буклук вече го затвори. Точно в гората сме. Ей, там надолу се вижда нещо, ма не е ясно. Ела как излизам и то душах. И излизайки то душавам. Удушвам те. Снимай ма с помощния ми кол.
Целият път го вървях с него, накрая вече се обурих и ще го оставя тук. Освобождавам се от всички неща, които носех в гората и си вземам боклука в града. Няма ли някакъв шанс да не се връщаме пеша? Ох, това нещо може да ме закара плавничко додолу. И е много удобно за седене. Айде, айде! Айде насам, народе! Заключителната фаза на нашето пътуване. Целта е изпълнена. Айде! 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 Буклука събрахме. Приберем хубавия свиден буклук. Това снима как хвали буклука в Кудилската копа. Това е. Аз пак казвам, и ние блъскаме, а други се опичват и с славата. Всички свежари. Пак такъв До година пак, да. Но до Това е година. в търсене на вкусната бира. Да обадиш на Невина да й кажеш какъв поход е. На здраве. На здраве на всички. Горили с вода. Както каза транспортно, да се вижда бургаското. Никакъв бе. Много добре. Ма това беше... Снима ли? Кое? Първият буклук, да. Пак. Само дето. Оправяме мръстите. Аз това казвам, за 1000 човека ще кажат 1 час пътя, ви го направихте 5 часа.